Има българи, които са вкъщи тази вечер, но има и много българи, които за втора поредна неделя излязоха на протести. Ще ви покажем кадри на телевизия Алфа, протестите, които проследихме от този час от предишни, тези, които продължават. Именно 4 протеста се провеждат дори само в София днешния ден. Нека да покажем картина, колеги. 3 от тях са под формата на шествие. От полицията и общината предупредиха, че са възможни затруднения в движението в центъра на столицата. В 13 часа в София, в Княжеската градина, започна митинг-протест за свободата на вероисповеданието. Кадри от него виждате и в момента. Той премина в шествие по столичната улица Раковски. Протестиращите настояват двата предложени законопроекта за вероисповеданията, а те са на ГЕРБ и на ВМРО, да не бъдат приемани, тъй като нарушават правата и свободите на вярващите. Шествието спря и за кратко пред сградата на Европейската комисия, след което продължи към НДК. Други пък, 2 протеста за оставка на правителството и против високите цени на горивата, данъка за старите коли и поскъпването на задължителната гражданска отговорност. Последният протест днес тук за София е протест присъствие на майките на деца с увреждания. Началният му час е 17:30 пред Министерския съвет. Припомним, че майките ще продължат с протестите си, докато не бъдат окончателно приети исканията им от Народното събрание. Над 2000 полицаи охраняват протестите в цялата страна. Имаше предупреждение за затваряне на гранично контролно-пропускателни пунктове, както и на магистрали. Нещо, което видяхме и докато сме и на картината от протестите днес в София. Казваме добър ден на политолога, социолог, преподавател в Софийския университет Димитър Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте, добър ден. Здравейте, чести почтяни. На телевизия Алфа и на вас в студиото. Кадрите, които виждаме в момента, нека да започнем, както се казва, актуалната политическа обстановка на протест, излезе българския народ. Вашия анализ на ситуацията? Трябва да бъде да кажа, че или да подчертая като начало, че този протест, макар и многоброен, в смисъл в много градове да се организира, не е масов. В частност в София гражданите реагират хладно на протестите. Няма ги големите тълпи от минаващи по улиците от 13-та година, например. Так и след това. Да. Освен това, групите изглеждат добре организирани. Става въпрос за групи от 20-30-50 автомобила, блокират пътища, с което стават част от възприятието за масовост. Относно актуалната политическа обстановка, както се казва господин Димитров, така доста дискусионни отношения, доста нестабилна обстановка, както казва клишето. Вашия коментар, снощи Сидоров направи изявление след оставката на Симеонова, за която припомни на управляващите и на премиера, че са сбъркали, като не са го послушали още преди 3 седмици и тази оставка вече е закъсняла и недостатъчна. Снощи призова, за да я има коалицията и Каракачанов да подаде оставка. Знаеш, имаше телевизионни участия и по много телевизии от двете страни. Вашия коментар за ситуацията? Ами следващата седмица ще бъде наистина този път много интересен. Ние винаги очакваме с интерес какви ще бъдат развитията по конфликтни теми. Но във вторник най-напред ще има коалиционен съвет в Патриотичен блок, след което ще има сигурно и някакви срещи, разговори на равнище голяма коалиция. Позицията на Атака, да, разбира се, че е очевидно, че оставката на господин Симеонов позакъсня. Освен това, тя дойде след като част от протестиращите се фокусираха върху партията му. Никой лидер не иска да жертва партията си, освен ако не е в заника на своята политическа кариера. Още едно нещо, което трябва да се каже, че Атака е, и по-точно господин Сидеров, е много отворен и предложи почти всички възможни решения, като се започне от смяна с предложение от партиите до смяна с лица, които, зад които партия застават, но не са ярко изразени, да кажем, не са лицата на партията. Експерти, технократи, да. Да, тип експерти, между другото, поне социалният министър има такъв профил и доколкото, ако трябва да направим рейтинг на министрите, той е един от така най-добре приеманите.
Добре, господин Димитров, вие само определихте като закъсняла оставката на Симеонов. Мислите ли, че на такива протести, на каквито ставаме свидетели днес, макар и не масови, както вие държите да отбележите, нямаше да ставаме свидетели, ако Симеонов се беше вслушал в думите на господин Сидоров и беше подал тази оставка още преди месец? Ами, в момента, в който сте вице-премиер и трябва да вземете решение да подадете ли оставка, или пък още по-малко, кога да подадете, не е много лесно да съобразите всички обстоятелства. Факт е, че ако оставката беше в първата седмица или първите няколко дни след злополучното изказване на господин Симеонов, както между прочим и настояваше Волен Сидеров, нещата просто нямаше да стигнат до тук. Или ако бяха стигнали, би било по друг повод. Колкото до това как ще изглеждат разговорите, ми е трудно да кажа. Едно мога да изключа, и това е важно да се чува: предсрочни избори нито са решение, нито пък ще се случат. Ще трябва да изчакаме до края на май, т.е. последната седмица на май, когато ще имаме европейски избори. Тогава по мнението си ще изразят примерно 3 милиона, между 3 и 230 хиляди избиратели. Няма как да това мнение да не натъжи, каквото и да е то. То ли ще е благоприятно за управлението и формата, или пък неблагоприятно. Във втори случай може вече да се говори за някакво условно, айде да кажем, прекратяване на мандата на това Народно събрание. До тогава интересите на опозицията, искам тук да отключа и ДПС, разбира се, са да се поддържа напрежението, за да може да се оказва натиск върху управляващите. И за да има чуваемост за всички лозунги, които са свързани с промяната. И затова лозунгите често са много размити. Да кажете промяна на системата, на мен е малко ясно, много пъти съм го казвал на прилича, искам да бъда млад, красив, богат, здрав и така нататък. Тези неща не се случват с протести. С протести се случват предсрочни избори. И господин Димитров, последен въпрос. Имаме оговорка с вас. И след като се избистрят нещата, да направим голямо интервю и за неделник за следващата седмица. Казва Сидоров, това предупреди и днес в 2 телевизионни ефира. И най-вече обясни мотивите си. Отдавна им говоря, отдавна давам съвети, отдавна показвам възможни решения. Може би прави абстрактни неща за някои, но точно за да не свършат Обединени патриоти, както Реформаторския блок. Очаквате ли подобно нещо? Със сигурност, ако се стигне до голяма криза, каквато се случи в края на предишния мандат, Обединени патриоти няма да бъдат в позицията, в която са сега. Това е общо взето единодушно мнение. Защото в тогавашното последното гласуване, говоря, много от гласовете бяха подадени за листи, които не се справиха с бариерата. Ще изненадам слушателите ви, извинявам се, зрителите ви, може би с това, че резултатът от изборите е определен от едва 75% от действителните гласове. Всички останали са подадени за така наречените малки периферни листи. Толкова благоприятно за патриотичния блок стечение на обществото, едва ли ще се повтори. Благодаря ви, господин Димитров. Благодаря, както ви, каза Петя, до следващата седмица. Живот и здраве. Телевизия Алфа продължава с интервю. Днес Сидоров имаше две телевизионни участия. Медиите, знаех, ще така търсиха му мнението и решенията от последните дни. В 3 минути и 39 секунди ще покажем част от интервюто му сутринта по BTV пред колежката Десислава Ризова, което заснехме и с наша камера. Грешка беше решението двама от тримата лидери на Обединени патриоти Валери Симеонов и Красимир Каракачанов да влязат в правителството. Това наруши комуникацията вътре в националистическото обединение. Това коментира пред BTV и телевизия Алфа председателят на Атака Волен Сидоров. Още вчера Сидоров направи предложение към Каракачанов да последва подаля оставка Симеонов, като по този начин гарантира спасяването на патриотичната коалиция. Според лидера на Атака и трите партии трябва да покажат, че не са във властта за постове и трябва да изпратят други лица в кабинета. Като че ли позагубихме добрата комуникация между нас тримата лидери. Възможността за бързи, точни анализи и бърз рефлекс, политиката е много динамично нещо. И всичко това се отразява. Отразява се недобре. Аз виждам, че доверието в нас е спаднало.
Опасявам се да не стане така, че да последваме съдбата на реформаторите. Знаем какво стана с тях. Те ги няма в политическата сцена. Това е много опасна тенденция и затова аз тази оставка я предлагам като спасителна акция, не като нападка към Каракачанов, а по-скоро като едно показване, че можем да подкрепяме управлението без да вземаме постове. Смятам, че това ще бъде добър пример, особено след тук натрупани негативи в последните месеци и ще покаже, че ние сме готови да преосмислим идеята за патриотичната коалиция. Ние сме готови да преосмислим идеята за патриотична коалиция. Имаме нужда от обновяване, от една мозъчна атака, която да ни изведе на друго ниво. Категоричен без Сидеров. Аз от година насам повтарям, че ние сме във властта, за да работим за доходи, за заплати, за пенсии. Това, което сега хората на протестите искат. Някак си нямаше слух за това. И аз съм го казвал винаги с загрижеността. Концентрирайте се върху важните неща. Не върху дискотеки, не върху лифтове, не върху сергии. Уви, не ме слушах. И виждаме, че ако продължават да не го правят, можем наистина да последваме това, което стана с реформаторите. Тоест има риск за вашите партии да се обезличат, да не прескочат 4% да бъдат. Да се обезличим, да не бъдем в парламента, да излезем от политическия терен. А това е лошо, като цяло е лошо, защото самата тема за патриотизма девалвира тогава. А това вече е много сериозен проблем, национален проблем. Аз не заемам постове. Председателството на групата не е пост, тъй че аз няма какво да напусна, както колегите ми Симеонов и Каракачанов, заяви лидерът на Атака. По думите на Сидеров, хипотезата за това той да заема вице-премиерското място на Симеонов дори не е обсъждана. Съвсем прясна е номината за Валери Симеонов. За Каракачанов това е моя идея, която да, наистина през медиите, той може би ще се засегне, че през медиите, но то така се получи напоследък. Всичко минава през медиите. В крайна сметка ние живеем в медиен свят. Едно нещо, ако не е казано от медиите, то не съществува. Може да си го кажем и насаме, но техни действия също аз съм ги виждал и научавал през медиите, така че няма какво се сърдя. Всички критики, които съм отправил, някога са били с загриженост за съдбата на патриотите. Категоричен без Сидеров. По думите му той не предава четата, а тя сама може да се свали от власт, ако не си дава сметка каква политика води. Уважаеми зрители, защо оставката на Симеонов се определя като закъсняла от нас, от патриотите, конкретно от господин Сидеров? Защото нашата критика към неговата работа или често липса на такава не е от днес. Тя датира почти от началото на мандата на това Народно събрание и респективно неговото министерстване. Изкарал съм 6 примера, всеки от които е достатъчно тежък за това Симеонов вече да беше подал тази прословута оставка. 6 примера, 6 критики, които само за година и половина сериозни критики, градивни в същото време, но и в същото време достатъчно тежки, като повод за оставка, които сме отправили като телевизия и господин Сидеров в лично качество. Така, например, спомняте ли си, дайте едно, колеги, темата с плажовете. Спомняте ли си, че цяло лято телевизия Алфа беше буквално по петите на господин Симеонов, опитвайки се поне да намали малко от малко щетите, които неговите действия доказано имаха за българския туризъм. Щети, които бяха гарантирани и бяха описвани включително статистически с процентни загуби от собственици на редица заведения. Сидеров се чуди защо цялата държава се занимава с някакъв лифт. Това е по темата за лифтовете, извинявайте. По темата за лифтовете, дайте каквото има от това видео още веднъж да се извърти. Защото това пък беше преди, да, аз хронологично съм ги наредил, това беше преди случаите с плажовете. Тук говорим за лифта в Банско, който беше дори Симеонов го постави като червена линия. Не се ли приемен неговия вариант? Излиза от коалицията и тогава изрече прословутата фраза по адрес на министър-председателя: не искам да го виждам този. Представете си, не искам да го виждам този. Тази реплика, спомняме ли си я?
Друг случай на, в случая не Симеонов, но негов депутат, от който Симеонов не се разграничи. Ето две. Борис Ячев, депутат на НФСБ, който твърди, че Истанбулската конвенция, ако малко я напудрим, ако малко сменим превода, може и да я приемем. Тогава трябваше господин Сидеров да отговаря на много неудобни въпроси, как човек от неговата парламентарна група е готов да я подкрепи, след като Атака не просто каза, че няма да я подкрепи, но че минали конвенцията, излизаме от властта, излизаме от правителството във всяка наша форма, респективно коалицията се разваля. Дайте три. Друг пример. Да, това е пример. Сидеров за затварянето на дискотеките по морето. Целта е едни олигарси да станат по-богати. Това е темата, с която започнах всъщност. И огромния процент загуби за българския туризъм. Нима не помните следващото, четири. Думите на господин Симеонов по адрес на руският патриарх. Отново реакция на господин Сидеров. За Симеонов, как ще даваш оценка на руския патриарх? Да не сме в махленско кафене. Продължаваме с пет, защото имаме и развитие по темата, разбира се. Логично. Симеонов категорично трябва да се извини на руския патриарх. Стигаме и до темата. Да, колеги, дайте пак. Симеонов закрива и разкрива автокефални църкви, като дискотеки в Слънчев бряг, за да стигнем до фамозното изказване на Симеонов за майките, което най-накрая му струваше поста в следващото видео, което е още от преди месец. Сидеров поиска оставката на Валери Симеонов до края на деня. Не до края на седмицата, не до края на месеца, до края на деня. 30 дни по-късно тази оставка беше дадена, но виждаме с днешна дата 4 протеста. И си задаваме въпроса, не е ли твърде късно? И си задаваме въпроса, кутията на Пандора с подобни изяви не е ли вече отворена?